Сега Благодаря. се пренасям към едно отбелязване на Световния ден за борба с Паркинсоновата болест. И като част от информационната кампания „Живот с Паркинсон“, Националната организация на хората болни от късен Паркинсон, Сдружение за достоен живот на паркинсоновците в България, всички те организират една ведра сутрин, посветена на движението, вярата и волята на човешкия дух. За доброто настроение ще се погрижи фолклорен ансамбъл „Огнените“, които ще изтанцуват шопски танц, ще прогонят злите сили, болестите и всичко това с вълшебни звуци от своя тъпан. А сега пратихме нашия репортер Габи Андреева там на място, от която ще разберем повече какво се случва. Здравей, Габи! Здравей, Лара! Целият април месец е посветен на борбата с болестта на Паркинсон. Както виждате, тук наистина е ведро настроението. Операторът може да покаже шопските танци, които се играят и в момента. Това специално е ръченица. Трябва да кажем, че всяка болест има нейното лечение. Верка, която е сега тук до мен заедно с съпруга си, е един от тези примери. Здравейте, Верка! Искам да ми разкажете, вие кога разбрахте, че имате Паркинсон? На 4-6 години бях, когато се разболях. Започнах с едни въртеливи, такива неконтролируеми движения. И след 4-5 месеца се премести вече това движението в дясната ръка. И така постепенно, нали... Какво лечение започнахте? Медикаментозното лечение, което всички започват в началото. Колко години продължител? 4 години, след което 96-та година отидох при доктор Кметска да ме лекува и продължи до миналата година. Сега обаче продължавате? С помпата, която, нали, вече самото лекарство приемаме посредством с помпа, да. Вие сте един от примерите за хора, които са се излекували. Какво бихте посъветвали онези, които все още се борят с болестта? Просто трябва да имат кураж, смелост. Да, много е тежко заболяването. Поддръжката на семейството, на приятели, които все по-малко ни стават. Нали? Но семейството ви подкрепя през цялото време. Да, разбира се. Съпругът ви е тук. Вие как и помагахте? Как? Като и от мен е домашната работа, например. До някъде. Помага във всичко. Във всичко ви помага, като един любящ съпруг с любов най-вече. Децата не живеят тук и само сме двамата. Тук е важно да кажем за зрителите, че през целия април месец ще има безплатни прегледи в София, Пловдив и Варна. Сега се обръщам към Антон Константинов и Васил Настев, от които ще разберем всъщност има ли статистика на хората боледуващи. Статистика специално за това няма, но може да се направи преброяване на хората, които получават лекарства за да лекуват своя Паркинсон. Предполага се, че са между 15 и 20 хиляди в България, но те първа с електронната здравна карта, която може би скоро ще бъде реалност, ще може да се направи и точната статистика. Какви са симптомите, които трябва да ни дадат знак, че трябва да отидем на невролог? Най-често се започва с проблеми в движението на десния крак и дясната ръка, но е съвсем различно за всеки човек. Трябва да ви кажа, че протичането на болестта също е различна за всеки човек. Нещо повече, има много други болести, които са с подобни симптоми. И самото разграничаване, дали това е болестта на Паркинсон, дегенеративната болест, която унищожава клетки в мозъка, или е някаква друга болест с съпътстващ такъв симптом. Това също е важно и невролозите го разбират само по наблюдение. Няма клиничен път за доказване на болестта. Но така или иначе... Какви са видовете лечение? Да кажем, защото наистина ни притиска времето. Ще ви кажа две алтернативни. Едното е танца, който видяхме преди малко, а другото може да питате Васил Настев. Той бори Паркинсона с велосипед от много години насам. Другото са медикаментозни лечения, които са най-различни. Как с велосипед се бори болестта? С много движение? Това с велосипеда е отделна друга история. Малко по-сериозно да го подходим, защото за тези неща трябва да се говори и със смях, но нека първо сериозната част от нещата.
Като че ли не е толкова важно дали сме 15, 20 или 30 хиляди болните от Паркинсон. Е важно в какви условия живеем, в каква политика сърбаме, здравна и всичко останало, социална и най-вече какви грижи се полагат за болните от Паркинсон. Понеже това е едно видимо заболяване, има симптоми, които се забелязват и не са от най-приятните. Прекъсвам ви обаче, защото наистина нямаме време. Темата е важна, затова отново казвам, че този месец е посветен на безплатните прегледи в Пловдив, Варна и София. Ние се разделяме тук, може би с настроението на танц, защото все пак движението и любовта са важни. И всяко заболяване си има своето лечение, така че не губете надежда. Това е от нас, Лара. Добре, не знам дали ще видим танц. Да. Надеждата ни оставя, затова и така се нарича днешното отбелязване на Деня на болните от Паркинсон с хоро на надеждата. Сега следват новини, а после винаги има още нещо.